предстои поредният сблъсък между два стила. Надявам се, че бойците са готови, защото в червения гол на Рига очакваме състезателят на спортен клуб Йорк Валитуро, 84 кг Владимир Василев! На 20 години. Борец също прави своя дебют по ММА и правилата. Аплодисменти за Светлозар. Рефер на срещата Пламен Петров, легендата. В червенията още бъде Владимир Василев. С тъмносините шорти и с малко по-светлите гъщета ще бъде Светлозар Савов. Валентин Симеонов, треньор на Светлозар Савов, а Ело Захарев за пореден път в ролята на секундант. Мнозина от вас може би биха искали да видят и Ело Захарев на ринга, но той се готви за много по-важно изпитание. Битка срещу Финландия на 4 юли в Корея. Там, където българският национален отбор трябва задължително да спечели. Ако иска да продължи битката за класиране напред, Владимир Василев е по-ниският боец. Битка между двама дебютанти. Да видим коя школа ще наделе, валенската или русенската. Начало на първи рунд. Работи с локи, кой е Владимир Василев. Точно упадение, тежък десен в главата на Светлозар Савов. Атакува краката Светлозар Савов и записа тейкдаун. Може би Светлозар Савов има предимство в играта на земя. Опитва се да се позиционира по-добре Светлозар Савов, но до момента Владимир Василев отлично се защитава. Пробва един тежък десен да вкара Светлозар Савов. Позиция мал, но не успя. Не спира Владимир Василев да се опита да се отскубне от своя съперник. Търси подходяща позиция Светлозар Савов, за да може да атакува по-добре. Но Владимир Василев, погледнете, много добре се прикрепя към своя съперник. Близост до въжета са двамата. Това причина Светлозар Савов направи нещо повече. Ограничени са част от неговите атаки. Опитва един ляв да вкарва Светлозар Савов. Ще пробва да се изправи боеца от Варна. Прави го! Успя да се изправи, но пък проблеми сега за Владимир Василев. Много добре успя да хване Светлозар Савов своя съперник. Пробва нещо да направи. Владимир Василев, но не успя. Успех за боеца от Русе Светлозар Савов. Много добра работа. Изключително рядка ситуация. В стойка успя да направи техника за предаване Светлозар Савов. Задуши своя съперник. Владимир Василев започна добре, но след като беше свален на земята, отстъпи. Ето го Светлозар Савов. Беше въвен като кикбоксер, но има очевидно много добра игра и в борбата. Разочарование за Владимир Василев, негово положение. Беше директорът от Ливи Евроком Царевец, господин Валентин Реков. Той ще връчи и наградата.
успешен дебют за Светлозар Савов. Успех за русенския клуб, респект. Ами, мисля, че е време да се появи наследника на Данков. Хубаво пожелание! Браво! Заслужения аплодисменти за Светлозар Савов. И сега атмосферата ще се нажежи още, уважаеми гости, тъй като на ринга ще се изкачат. Тук при мен ще дойдат двама изключителни бойци.